Има едно лечение за теб. Някой, който вярва, нека каже амин. Има едно лечение за теб и лечението за теб е абсолютно безплатно. Стига да си пациент на Христос. Когато ставаш пациент на Христос, Той влиза в душата ти. Когато кажеш: Господи, аз предавам всичко в Твоите ръце, ти ставаш Негов пациент и Той те изцерява. Има ли хапче, който някой да пие? Продават ли в аптеките, понеже аз не знам, питам вас, продават ли в аптеките някой хапче, което да пиеш и да примахнеш завистта си? Продават ли някой хапче, което да примахнеш яростта си? Продават ли някакво хапче, което дава вечен живот? Но искам да ти кажа, че лечението в Христос е безплатно. Лечението в Христос е безплатно. Но стига само да бъдеш Негов пациент. А знаеш ли колко лесно да бъдеш Негов пациент? Днес хората дават милиони пари за изцеление. Днес хората дават милиони пари да влязат на някаква работа или нещо да направят някакъв бизнес. Аз искам да ти кажа, че милионите нищо не струват пред нашия Господ. Господ е този, който те изцерява. Господ е този, който дава вечен живот. Затова размишли върху това слово. Познаваш ли се добре? Познаваш ли сърцето си или себе си добре? Искам да прочитая 10 стих, казва: внимавай! Аз, Господ, изпитвам сърцето и опитвам вътрешността, за да въздам на всеки според постъпките му, според плода на делата му. Искам да ти кажа, че Господ изпитва всяко едно сърце. Господ изпитва вътрешността ти. Не знам колко органи имаш, не съм чел до толкова, но знам няколко: дробови, барсаци, сърце, вътрешни органи. Господ ги познава. Ако имаш измъмливо сърце, днес си на правилното място. Господ иска да те изцели. Господ иска да те даде лечение. Господ иска да ти даде една система. Ако днес ти я приемеш, системата е Христова и тя е кръвта на Исус. Кръвта на Исус да бъде върху всички вас. Господ изпитва сърцето и опитва вътрешността, за да въздам на всеки според постъпките му и според плода на делата му. Халелуя! Навсякъде по света има събрани хора. Всички те са с една надежда. Навсякъде на света има много събрани хора, където се събираме и всеки един от нас мечтае за нещо. Има някаква надежда в себе си. За ново начало. Навсякъде по света има събрани хора, всички те са с една надежда за ново начало, за нов живот. Кажи го с мене, ако вярваш. Днес ще бъде за мене ново начало. Господ всеки ден иска да бъде за тебе ново начало. Ново начало, приближаване до Христос. Ново начало, търсене на Господа. За ново начало в живота си. И да бъдат подобни, да се справят по-добре, да бъдат по-добри, може да преживяват точно това. Хората навсякъде са много събрани, искат ново начало, искат всичко да им бъде добре. Кой не иска да му добре? Да не му е добре. Павел пее едно хваление, както сега сестра ми изпя: не знам за вас, но знам за мене, ще ми бъде добре. Има ли такъв човек помежду нас, който не иска да му е добре? Има ли такъв човек? Нека да си издигне ръката, ако има такъв човек помежду нас, който не иска да му бъде добре. Няма такъв. Няма такъв. Сега ще попитам по друг начин. Кой от нас иска да му бъде добре? Халелуя! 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 Слава на Господа! Искам да ти кажа номер едно, за да ти бъде добре, посочи с ръка сърцето си така, както аз. Ако вярваш в това. Ако искаш да ти бъде добре, посочваш с ръката си, с пръста си към сърцето си и кажи така на сърцето си: прошка тази година!
Номер едно в живота ти, ако искаш да опознаеш сърцето си, е прошка. Прошка! Халелуя, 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 халелуя. Ако нямаш опрощение в себе си, искам да ти кажа, ти търсиш ново начало, но пак се луташ и се блъскаш, както морските вълни. Ако искаш да имаш ново начало, пробив в живота си, спасение в семейството си, кажи на сърцето си, кажи в дълбочините на сърцето си, номер едно трябва да бъде в живота ти прошка. Прошка на тези, които не могат да простя. Защото Исус казва, аз ви прощавам и вие прощавайте. Ако ръкопляскаш, ръкопляскай на Господа. Днес ние казваме, че сме жива църква, а всички сме заспали. Номер едно може да започнеш от прошка за всеки грях. Прошка за всеки грях. Бог ни държи сметка на грехът ти, когато ти се покаеш и кажеш с истината, Господи, прости ми, да и аз прощавам. Господ не ти държи сметка на греха. Господ те обича. Господ те е възлюбил до толкова, че Той даде своя народен син, за да не погине нито един. Затова искам да ти кажа, ти не си отхвърлен от някой друг. Ти може да си блъскан от хора, може да си отхвърлен от хора, но знай, че един те обича и Той е Христос. Затова номер едно, не държиш. Някои хора съм чувал, казват, аз съм много грешен. Аз съм много грешен, аз не мога, аз искам така, аз искам иначе. Искам да ти кажа, лечението в живота ти е Христос. И ако може да направи нещо, Христос е този, който ти прощава. Тук ли сме? Искам да ти кажа, че когато влезеш в изцелението на Господа, когато станеш пациент на Господа, когато влезеш в Неговата болница, Той казва изцеление за всяка болка. Нека който вярва да каже амин. Изцеление за всяка болка. Свобода от всяко желание. Свобода от всяко желание. Надежда във всяка ситуация. Мир в бурята. Тук е много важно. Мир в бурята. Внимавай къде казваш амин. Мир в бурята. Днес ние много хора казваме амин, обаче някой като ни каже, аз си гледай работа, ти на колко казваш? Някой като ни отвърни с едно, ни отвръщаме с 5. Затова днес ви благославям мир в бурята. Мир, когато стане нещо лошо в живота ти. Искам да кажа, че Господ, когато се явяваше на учениците си, на 12-те си ученици, Той им казваше мир. Днес ми повече от 12 деяния на апостоли говори, че ще излее духът си на всяка твар. Ако духът на Господа живее върху всички нас, ние трябва да запазим този мир. Мирът на Господа да бъде благословение в живота ви. Мир в бурята. Увереност, когато всички са несигурни. Внимавай какво говорим, църква. Казах какво говорим. Духът на Господа иска да ви каже. Увереност, когато всички са несигурни. Когато всички са неуверени, ти бъди сигурен, че онзи, който живее в тебе е по-силен от света. Онзи, който живее в тебе е по-възможен от всеки един. За някои неща, ако за тебе са невъзможни, за Бог е възможно всичко. Кажи амин. Затова аз днес искам да ти кажа, за тебе може да стане нищо, но за Бог е нещо. Бог иска да те избави от ямата, да изведе семейството ти, да изведе потомството ти. Затова искам да ти кажа, че Бог е верен Бог и са. Увереност, когато всички са несигурни. Ти трябва да бъдеш сигурен, че твоя снабдител е Христос. Ти трябва да бъдеш сигурен, че Господ дава вечен живот.
Ти трябва да бъдеш сигурен, че един ден, както хвалим тук на земята, така ще хвалим горе на небесата. О, халелуя, ще парасира, бахура, васая, Джизус. Увереност, когато всички са несигурни. Може би някой да дойде против теб, против семейството и да ти каже, виж какво ще ти кажа. Това е невъзможно. Няма да стане. Това, което си мислиш, няма да бъде. Има такива хора, които ще дойдат, ще те блъскат, но ти бъди уверен в този, който си повярвал, защото за него всичко е възможно. Кажи на човека до тебе, всичко е възможно в Христос. Алелуя. Възстановяване на взаимоотношения. Възстановяване в взаимоотношения. Господ иска да възстанови твоето семейство. Господ иска да възстанови твоето цялото потомство. Ако днес ти си сърдит, Господ иска да прощаваш. Ако днес ти отблъскаш, Господ иска да пригръщаш. Не знам дали сте тук, дали някой ме чува. Ако днеска ти отблъскваш, Господ иска да пригръщаш. Сега малко ще бъда по-откровен. Когато аз и жена ми се сърдим и тя се обръща назад и не ме докосва. Някой тук ли е? Когато аз и жена ми се караме, жена ми се обръща назад, тя се и на ти, аз се и на тя, викам тя да ми пуска. И 3 дена така върви, 4-тия ден, здраво се прегръщаме. Питам църквата, това ли е Христос? Когато някой те отблъска, ти го прегръщай. Ако мъжът те отблъсне, ти го пригърни. Ако жената те отблъсне, ти я пригърни. Прикажи Христос в себе си. Прощавай, не държете гневът си, казва Господ. Не държете гневът си, казва Господ. Халелуя, халелуя, халелуя. Мъдрост за всяко решение. Мъдрост за всяко решение. Когато ти се изправиш на нещо, на дадена ситуация, когато ти се изправиш и решиш нещо да направиш, не се усъмнявай в себе си, защото Бог е този, който дава мъдрост. Но ако сте Божии деца, когато станеш да направиш нещо, Бог е този, който дава мъдрост. Бъди решителен в себе си, знай, че Бог те подкрепя, знай, че Неговата ръка е винаги върху тебе и в каквато ситуация да си, кажи на човека до тебе, Господ дава победа. Господ дава победа. Халелуя! Мъдрост за всяко решение. О, халелуя, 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 халелуя. О, халелуя, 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 халелуя. О, халелуя, халелуя, татко, халелуя, халелуя. Мъдрост със всяко решение. Мъдрост. Ние трябва да сме мъдри. Трябва да сме мъдри. Якоб 1.5 казва, на когото не му достига мъдрост, нека иска от Господа. Нека иска от Господа. Но вижте, 6 стих казва, да не се съмняваме у себе си. Който получава съмнение в себе си, той се блъска и тласка като морските вълни. Мъдростта е от Господа тези, които се молят. Мъдростта е от Господа тези, които се молят и решават нещо, което да направят. Искам да ви кажа, и колкото да направиш план, Господ го е планирал заради теб. Господ го е планирал заради теб предварително. И Той ти е дал тази мъдрост, за да видиш този план. И сега, което искам да ти кажа, сам, о, халелуя, сам, но не
самотен. Сам, но не самотен. Кажи на човека до тебе, сам не става за нищо. Не си самотен, когато си с Христос. Сам човек за никъде не е. Сам нищо не може да направиш. Когато издигнеш да направиш нещо, искам да кажа един лек пример, прост пример. Когато един човек трябва да построи църква, да, Господи, да построим църква в името на Исус. Когато човек иска да построи църква, първо взема решение, събира се, търси мъдрост, разпитва се. Сам човек не може да направи църква. Сам човек не може да направи църква. Църковни сме ние всичките. Всичките, когато се съберем, образуваме Христово тяло и църквата е готова. И тялото Христово е готово. Сам, но не самотен. Господ не иска да бъдеш никога и никога сам. Благославям онези по лайфа и тук на това място, ако има такива хора. Самичък искам да ти кажа, че си за никъде. Но знай, че когато търсиш Бога, Бог разпращаше винаги по двама. Бог разпращаше винаги служителите си по няколко, за да благовестват. Сам си само за тоалетна, извън тоалетна си с много хора. И знам някой чува ли ме? Сам човек не става. Само дърво в къщи не гори, но множества дърва изкарват цяла зима. Затова искам да ви кажа, сам, но не самотен. И знаете ли къде се чувстваме не самотни? Знаете къде се чувстваме повече благословени? Знаете къде сме повече уверени? Знаете ли къде се чувстваме там? В подножието на кръста. Когато ние застанеме под кръста, ние се чувстваме уверени, не самотни, защото Христос умря за твоите грехове. Христос не живее за твоето новораждане. Христос не живее за да ти даде вечен живот. Халелуя! Халелуя! Нека да отворим във Второзаконие. Второзаконие. Халелуя! Хора, шера, баба, сая, Jesus. Come on, Jesus. Халелуя! 32 глава. Искам да вложим нещо. Искам да вложим нещо. Кажи днес, аз съм тук. За да вложа нещо в сърцето си. И вижте в Второзаконие 31 глава. 32 ли казах? Да, 32 глава, извинявай. 32 глава, 46 стих. Второзаконие, 32 глава, 46 стих. Казва: вложете в сърцата си всички тези думи, които днес ви изявявам. Повтарям словото на Господа. Вложете в сърцата си всички тези думи, които днес ви заявявам. И наставете синовете си да изпълняват старателно всичките думи на този закон. Тук обърнахме ли внимание какво казва Христос, какво казва Господ? Повтарям, Второзаконие 32 глава, 46 стих. Вложете в сърцето си всички тези думи, които днес ви заявявам. И наставлете синовете си да изпълняват старателно всичките думи на този закон. 47 стих. Защото за вас това не са празни думи, понеже то е животът ви, с това ще се продължи животът ви на земята, към което минавате през Йордан, за да я завладеете. Какво иска от нас Христос?
Днес Господ казва да вложим в сърцето си всичките тези думи, които днес ни заявява. Кои са думите на Христос? Думите на Христос е вечният живот. Но на кого трябва да го разказваме? На синовете ли? За да може да имаме дълги години на земята, за да живееме и за да я завладееме. В името на Исус да завладееме с Асгитър, който вярва да каже амин. И сега давам пример. Когато моят син Гошо, който свири в момента, когато той ми каже: татко, аз отивам да се разкарам навън на центъра, и аз казвам: добре, синко, отивай. Нека Бог да е с тебе. Защо? Защото знам, че Божията ръка е върху него. Знам, че той е взимал пример от баща си. Знам, че той е повярвал в Христос и когато той излезе навън, няма да говори каквото и да е било, но ще говори за Христос. Ще благовества за Христос. И аз имам тази вяра, че моя Господ опазва децата ми. Нека да обърнем ситуацията малко настрани. Когато един невярващ човек излезе синът му и му каже: аз излизам, той казва: да внимаваш, да не караш силно колата, да не ставаш да се биеш. И когато синът му излезе, той казва: добре, татко, няма да правя нищо. Когато излезе сина му, той е същия. Защо? Бащи, синът е същия, той кара силно, той се събира с неприятели, събира се и прави пакости. Защо? Бащи, защото мъжкото момче взема пример от баща си. И когато той се събира отвънка, той прави същите работи. Той има страх само в къщи от баща си. Когато излезе навън, няма този страх. Той си прави каквото иска. И бащата не може да го хване сън, докато не се прибере. И почва да казва на майка, на жена си: не е доказана. Да, Гелмет, сега качулдо. Колко часа стана? Къде е това дете? Защо още не се е дошло? Както на времето нашите родители. Но сега, когато погледнат ситуацията, те казват: ние първо ги предаваме в Христовите ръце и ние вярваме, че те са в Божите ръце и те няма да изпълнят нещо лошо, защото те са научени от Христос. Те са научени от Христос. И ние, родителите, сме длъжни да научиме нашите деца. И вижте какво казва: вложете в сърцата си всички тези думи, които днес ви заявявам, и наставете синовете си да изпълняват старателно всички думи на този закон. Старателно ние трябва да учим децата си. Второзаконие 6.6 казва: заповядвам ти днес тези думи да бъдат в сърцето ти, на тях да говориш прилежно на децата си. Когато лягаш и когато ставаш, когато ходиш, когато дори си вкъщи, където и да си, трябва да говориш на децата си. И вижте, в 47 стих казва: защото за вас. Обърни се на човека от тебе, кажи: това говори за мен. Защото Христос говори в множествено число. Казва: защото за вас това не са празни думи. Това не са празни думи. Обърни се човека до тебе и му кажи: ей, слушай, това не са празни думи. Това не са празни думи на Христос. Това са думите на Христос, които дават вечен живот. И на едно слово казва: ще излее думите си като летен дъжд и те няма да се върнат при него. Думите на Христос трябва да живеят в сърцето ни. Защото за вас това не са празни думи, понеже Той е животът ви
С това ще продължите животът ви на земята, към което минавате през Йордан, за да я завладеете. Това ще бъде животът ви на земята, ще удължи животът ви, когато Господ види твоето сърце, че ти уповаваш на Него денем и нощем. Моя баща пророкува в себе си, макар че и в незнание, но той пророкува, знаеш ли какво? Каза: Господи, както живееха в Стария Завет дълго години, и аз искам да живея 150 години и след 150 години каквото иска да стане. Ако ти днес искаш да бъдеш в живота на Христос и да имаш дълъг живот тук на земята, за да го хвалиш, искам да ти кажа, братко и сестро, смешно е от тази страна, но не е смешно от към моята страна. Сърцето на Господа, волята на Господа е прилежно да научиш децата си. Да има здрави за отношение с семействата. Да има мир във всяко едно семейство. И вижте в същата глава какво казва 39 стих. 39 стих казва: вижте сега, че аз съм този, който съм. Вижте, Христос казва нещо много важно. Нещо много важно. И Той казва: вижте, че аз съм този, който съм. И освен мен няма Бог. Исус казва: освен мен няма друг Бог. Знаете ли, искам да ви кажа нещо малко да разчупя вътре душата ви, сърцето ви. Искам да ви кажа нещо. Не, духът ми иска да ви го каже. Като мързеливи ръкопляскате. Не сте мързеливи християни. Не сте мързеливи християни. Ако свириш, не чуй. Алелуя! Алелуя! Слава на Тебе, Господи! Алелуя! Браво! Алелуя! И сега искам да повторя 39 стих. Гоша, ако свириш, ако не, назад. И сега 39 стих казва: вижте сега, че аз съм този, който съм. И освен мен няма Бог. Аз водя до смърт. И аз съживявам. Издигни ръка и кажи: Господ съживява. И казва: аз водя до смърт и аз съживявам. Аз наранявам и аз изцелявам. Господ казва: аз изцелявам. Господ изцелява твоето болно сърце. Господ иска да разбие с картача си твоето каменно сърце. Господ е този, който изцелява. И няма който да избави от ръката ми. Няма такъв човек, който да се скрие от Божията ръка. Дори и под земята да влезеш, знай, че Господ ще те измъкне оттам. Господ ще те изкара. Господ ще те изведе от всяка една яма. Но покай се, избери Господа, избери вечния живот. Има и надежда, че Той е този, който изцелява. Той е този, който благославя. Той дава вечен живот. Бъди Негов пациент. Халелуя! Jesus. Има спасение! Има спасение! Алелуя! Има спасение! Има спасение! Отрачи какъв чашам се. Алелуя! Ето това е да бъдеш пациент на Христос. Когато ти ставаш пациент на Христос, Господ ти казва: знаеш ли какво, църква? Когато ти избираш да ставаш пациент в сърцето си, искаш и казваш: Господи, аз искам да служа на Тебе с цялото сърце. Когато ставаш пациент на Него, Той ти казва на Тебе: ела такъв какъвто си. Ела такъв какъвто си точно ти, защото Бог е този, който изцелява. Бог е този, който премахва всичко. Господ ти казва: ела.
ела такъв какъвто си. Бог ти държи сметка дали си пиян, дали пушиш. Бог не гледа външността, Бог иска твоята вътрешност, братко. Бог те изисква. Бог те изисква. Днес е твоето време. Днес е твоето време. Халелуя. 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 Реба, шепа, расера, бахора, баба, сая, Джизус. О, халелуя. Халелуя. Нека да отворим в Езекия 11 глава. Ето дойде време. Ето дойде време. Време дойде да вземеш на ръката си този картач и да побиеш тази каменна плоча. Да примахнеш всичко негативно в сърцето си. В Езекия 11 глава, 19 стих. О, халелуя! 19 стих Божието Слово казва: аз ще им дам едно сърце. О, Господ иска да ти даде едно сърце. Господ иска да те благослови с ново начало, нов пробив в живота ти. Аз ще им дам едно сърце и ще вложа вътре в тях нов дух. И като отмахна каменното им сърце от плътта им, и ще им дам крепко сърце. Халелуя! Халелуя! Господ иска да те развие каменното ти сърце, да ти даде меко сърце, да вложи от духът си, защото Неговият дух е твоят помощник. Неговият дух е твоят помощник. Исус каза: по-добре аз да отида, защото ще ви изпратя друг утешител. Искам да ти кажа, че този утешител е Святия Дух в живота ти. Той те напътства. Той е твоята линия. Той е твоята линия. Знаете ли, искам да ти кажа, когато ти не си пациент на Господа, мязаш на магистрала без бяла лента. Алелуя! Алелуя! Благодаря ти, О, аз искам да ти кажа, че мязаш на магистрала, която няма бяла лента. А сещаш ли се, когато няма бяла лента, колата се влачи наляво, надясно. Но искам да ти кажа, че Святия Дух, когато живее в тебе, Той те напътства, Той става линия в живота ти, Той става навигация в живота ти. О, Той те изисква, църква! Той те изисква! Алелуя, алелуя, алелуя. И сега искам всички заедно да прочетем псалмиста, какво казва Давид. Псалмиста казва: о, халелуя! Псалмите казват, 51 псалом, 10 стих. О, изречете го с мене! Изречете го с мене! Сърце си чисто сътвори в мене! О, днес Бог иска да сътвори чисто сърце в тебе и мене, църква! Днес е ново начало, нов пробив, нов живот. Халелуя! И Давид казва: сърце чисто сътвори в мене, Боже, и духа постоянно обновява вътре в мен. Духът на Господа е благословение. Духът на Господа се подновява всеки ден и всеки ден. О, халелуя! Издигам те, издигам те, издигам те. О, издигам те, Господи, издигам те, издигам те, издигам те. Издигам те, татко, издигам те, издигам те. Издигам те, издигам те. Халелуя! О, Еремия, нека да отворим Еремия 31 глава. 31 глава Еремия. Халелуя, халелуя. Халелуя, халелуя. Шефа, раба, шераба, сенде, реба, хора, баба, сая, Джизус. О, халелуя. Еремия 31 глава, от 31 стих. Еремия 31 глава, от 31 стих казва: ето, идат ни, казва Господ, когото ще сключа с Израилевия дом и с Юдовия дом нов завет. Кажи, тази година ще бъде ново начало, нов завет в Исус Христос, и моето семейство ще дойде на покаяние. О, халелуя! Ето, идат ни, казва Господ, когато ще сключа с Израилевия дом и с Юдовия дом нов завет.
Не такъв завет, какъвто сключих с бащите им в деня, когато ги хванах за ръка и да ги изведа от египетската земя, защото те постъпиха моят завет, поради който аз се отвърнах от тях, казва Господ. Господ ще те хване за ръката и ще те измъкне от робство, ще те постави на свобода. Евангелска църква в свобода в Исус. Господ ще те постави там, в Евангелска църква в свобода в Исус. И в 33 стих казва: но ето заветът, който ще сключа с Израилевия дом след онези дни, казва Господ. Ще положа законът си в вътрешността им. Господ ще вложи закона си, ще го запечата във вътрешността ви. Във вътрешността ви. И ще го напиша в сърцето им и аз ще бъда техен Бог. Господ ще бъде твоя Бог. Той ще вложи законът си в сърцето си. И Той ще те избави от всичко. О, халелуя! О, халелуя, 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 халелуя. Шефа на Васил, Деба, Хора, на Масая, Джизус. О, камон, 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 камон. Искам да ти кажа, че в самото начало аз ти казах, ти прилежно да учиш децата си, прилежно да учиш семейството си. Тези думи, думите на Господа са вечен живот. Когато сядаш и лягаш и ставаш и падаш, искам да ти кажа, че Христос е, който те хваща за ръка и те избавя от всяка една ситуация. И сега, църква, кажи на човека до тебе: няма да те уча повече. И в 34 стих казва: и няма вече да учат всеки ближния си и всеки брат си и да казват: познай Господа, защото те са всички ще те познават. От най-малкия до най-големия между тях, казва Господ, защото ще простя беззаконието им и грехът им няма да помня вече. Всеки един ще познае, че Господ, всеки един от нас, няма нужда ние да се учиме. Знаеш ли, Георги, Исус е Господ. Знаеш ли, Божидаре, Исус е Господ. Знаете ли, църква, Исус е Господ. Няма всеки да учи, защото всички ще познаем Господа от най-малките до най-големите. Кажи с вяра: нека авторитетът на Христос да живее в семейството ми. Нека авторитетът на Христос да бъде план в животът ми. О, халелуя, халелуя, халелуя. Халелуя, халелуя, халелуя. Добре, продължавам, Господ, продължавам. Халелуя, халелуя. Искам да спра, но Господ иска да изяви последните думи. 1 Йоанна 3 глава 19 стих. Шефара сера мадна реба хора баба сая, Джизус. О, халелуя, халелуя. Когато Бог вложи в нас ново сърце, Той когато подновява нов дух, Божидаре, знаеш ли какво става? Става нещо силно. Ти ставаш победител. Ти ставаш много. Искам да ти кажа, че ти ставаш ключът в Божиите ръце. Всяка заключена врата се отключва чрез святото име. И в 1 Йоанна 3 глава 19 стих казва така: по това ще познаете, че сте мои. Искам да кажа нещо на църквата. Внимавайте, Христос казва: по това ще познаете, че сме от истината и ще увериме сърцето си пред Него. Искам да повторя, да разберете. По това ще познаеме, че сме от истината и ще увериме сърцето си пред Него. Кой е истината? Исус Христос. Бъди уверен. Не бъди неверен. Бъди уверен в Христос. И 20 стих казва: относно всички, в което нашето сърце ни осъжда, защото Бог е по-голям от сърцето ни и знае всичко. Сърцето ти може да те осъжда. Мисълта ти може да ти каже: това е неправилно. Но знае, че, Божидаре,
Господ е по-голям от сърцето ти, защото Той е създателят на сърцето ти. О, Господ е създател! Господ е създател! Възлюбени, ако нашето сърце не ни осъжда, имаме дразновение спрямо Бога. Имаш ли дразновение на Бога? Имаш ли дразновение на Бога? О, халелуя! Вижте Христос! Вижте, Христос се отвръща и казва: възлюбени, ако нашето сърце не ни осъжда, имаме дразновение спрямо Бога. И каквото и да поискаме, получаваме от Него, защото пазиме заповедите Му и вършиме това, което му е угодно пред Него. Алелуя! Знаеш ли, тази вечер ти не вършиш угодата на Митко, ти не вършиш угодата на някой човек, вършиш угодата на Христос. Алелуя! Ако искаш да бъдеш угоден на Христос, обичай ближния като себе си. Той е положил закона, който е любящ. Алелуя! И това е Неговият заповед. Да вярваме в името на Неговия Син Исус Христос и да се обичаме един на друг, както ни е възлюбил. Алелуя! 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 Ако не те мързи, пригърни човека в себе си, кажи, че го обичаш с цялото си сърце. Кажи на човека от тебе, че го обичаш. Христос те обича, църква! Христос те обича! Христос те иска! Христос те обича! Алелуя! Издигни глас към Господа и кажи, че Той те обича! О, халелуя! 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 О, халелуя! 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 О, Христос те обича, църква! Христос те обича! Христос те обича! И сега аз искам да ти кажа, като за последно в 24 стих казва: и който пази Неговите заповеди, препътва в Бога и Бог в него. Някой забелязва ли думите на Господа? Искам да повторя 24 стих. И който пази Неговите заповеди, пребъдва в Бога и Бог в него. И по това познаваме, че Той пребъдва в нас по духа, който ни е дал. О, Татко, аз ти благодаря за духът си, който си го дал на нас, Господи. Благодаря ти за духът ти, който живее в нас. Благодаря ти, Господи, защото аз не знаех как да започна, но ти започна заради мен. Аз не знаех как, Господи, да разкажа Словото, но ти си онзи, който разказва, Господи. Затова аз ти благодаря за Святият ти Дух, че винаги ръководи животът ни. О, Татко, благославям църквата ти, благославям всеки един в името на Исус Христос. Татко, моля те, Господи, опази сърцата ни, Господи, защото Твоето Слово казва от всичко най-повече да пазим сърцето си. Опази закриляне, Господи, опази закриляне църквата, Господи, в името на Исус Христос. О, халелуя, халелуя, халелуя. О, Рашиена Баба Сая, Джизус. Халелуя. О, халелуя, халелуя. Алелуя! Ей, тук стана много горещо. Много горещо. И сега искам да изявя, искаш ли да бъдеш пациент на Христос? Искаш ли да се покажеш, да предадеш всяка една болка на Него? О, халелуя! Искаш ли да бъдеш пациент? Има ли някой друг? Има ли някой друг? Ей, знай, че Сатана винаги ще бърка мозъката и ще каже: не е време. Кажи му, че сега е времето на Христос, да бъдеш Негов пациент. Той е този, който те изцерява. Затова искам да кажа: о, халелуя! Халелуя! Нека да почетем нашия Господ. О, халелуя! Халелуя! Нека да подкрепим, като се изправиме, като протегнем ръце. Нека да подкрепим нашата сестра, която взема увереност. Понеже Божието Слово казва в Римляни 10, 9, 10.
Защото ако изповядва с устата си, че Исус е Господ и повярваш със сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Ти вярваш ли, че Исус Христос е Господ? Да. С цялото си сърце. Да. Вярваш ли, че Той умря на кръста и възкръсна на третия ден заради теб? Защото с сърце вярва човек и се оправдава, а с уста прави изповед и се спасява. Ти готова ли си да направиш с уста изповед и да приемеш нашия Господ за личен Спасител? Да, готова съм. Затвори си очите и кажи с мене заедно: Господи Исусе, Господи Исусе, ето ме такава каквато съм. ето ме такава каквато съм. Аз идвам пред Тебе Аз идвам пред Тебе и те моля и те моля да ми простиш всичките ми грехове. да ми простиш всичките ми грехове. Било от майчина страна, Било от майчина страна, било от бащина страна. било от бащина страна. Моля Те да ме простиш. Моля Те да ме простиш. Аз се покайвам. Аз се покайвам. Моля Те, Господи, Моля Те, Господи, запиши името ми запиши името ми в книгата на вечния живот. в книгата на вечния живот. И аз от днес И аз от нея предавам сърцето си, предавам сърцето си, мислите си, мислите си, умът си. умът си. Нека всичко мое Нека всичко мое да бъде Твое, Исусе. да бъде Твое, Исус. Бъди Господар от днес в живота ми. Бъди Господар от днес в живота си. В името на Исус. В името на Исус. Амин. Амин. Халелуя! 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 Татко, аз благославям моята сестра в името на Исус. Благославям нозете и помазвам я в името на Отца, Сина и Святия Дух. Винаги тези нозе да бъдат първи в дома Господен. О, Татко, аз се помазвам в името на Отца, Сина и Святия Дух. Моля Те, Господи, за сила от небето в мощното име на Исус. О, Рабаше, Рабабасая! Изпълни я, Господи, нов дух, ново сърце в името на Исус Христос. Ново начало, нов пробив, Господи, в името на Исус. Молим Те, Татко Свят Небесен, отдаваме слава и почит на Твоето свято и велико и достойно име. В името на Исус казваме Амин. Добре си дошла. Халелуя. Халелуя. Добре си дошла. Добре си дошла. Халелуя. Спасение. Спасение. Айде, свири. О, халелуя, халелуя. Халелуя, халелуя. Халелуя, халелуя, халелуя. Халелуя.